Nemoj da me zove. Priča samo da ti poželim si živ zdrav. Това е Фабиан Росев. Evo se, evo nam. Evo viš ko ostalo. Evo čevaj ko ostalo. Какво ще прави? Чакай, това е видео. Готови ли са? Да. Розлата! Давай. Айде! Айде! Тука да гаси Бугаро! Айде! Айде, Паскале! Тука, бе! Калине, кога ще снимаш други по такива кадри, нали? Петре, ела да едно интервю. Много разочаровани фенове пропиляха пари, заложиха на теб. Калинчо, това не е бизнес да изкарват пари, бе. Това е за здраве, приятели мой. Ти па правиш клипче, нали? Да. Влизай вътре в приората.